Аре, музиката е силна. Музиката е нещо добре. Кажи, Ватко. Искаш ли нещо да ти кажа? Казвай. Значи, брат ми има, значи ние имаме BMW 524, тройка по 24 мотор дизел. Да. Има BMW и ние гледаме от един човек. Като тисне газ спирачка и зелените гуми почват да се падат. И? Искам да ти кажа? А вие те ще ги излучите ли как ги побили в интернет, ще ги вкарате? В интернет, бе? Той брат ми, ако искам сега ще мога да ходя да извикам баща ми, а тук дават Ходи, може да подивите в тях. Леле, ако беше доста тук, ако съм сега скоро да го извикам доста ще стане. Но той ще дойде, ще дойде много ясно, тук вече се карат с това, се въртеха. Биха се заня. Какво? С много хора, но ние бяха в живот. Вили. Защо музика? Ага. Спали си го, защото са... Добре! Ей, дръбната...